Как е, доктор Си? Страхотно е! Двигателните плавници са невероятни. С тях плувам много по-бързо. Винаги става така, като съм в аквариума с солена вода. Пак ли колет от Франция, Фил? Мирише ми на още една рядка риба от добрия ти приятел Жак. Пусни я в аквариума. Фил, знаеш ли, че те ми приличат на... Пирани! Но плавниците и са наистина толкова бързи, колкото казват. Да, знаеш ли, майки, това ми напомня на друг проблем, свързан с водата още преди много време. Кро беше умен. Той беше смел. Живееше в семейството на стар неандертал. Кро сега е спомен за приятеля си Фил, открит от доктор Си Мамут в арктическия студ. Фил попаднал в айсберг, в дълбок и тъмен лед, но след това се събудил в 20 век. Да ето как ни връща Фил към ледените дни с легендите за Уливил и за момче на име Кро. Нова телевизия представя американския сериен анимационен филм Кро. Бягство от острова на гадостта. Кой иска още? Да, аз искам... Много гладен искам. Разбира се, че и аз искам още Нанди. Нанди сигурна, че Ок иска още, на него никога не стига. Защо Ок прави пу на гадост? На Ок му писна гадост. Не иска още? Не, ни грам повече в никакъв случай. Какво е на Нанди? Мисля, че я нарани Ок. Но Ок дори не докоснал я. Просто й кажи, че искаш още гадост. Но Ок не иска. Само й го кажи. Добре, Ок иска още. Няма повече гадост за Ок. Не, и докато не се извини. Ок няма се извини никога. Тогава Ок няма получи повече гадост. Никога. Ок и без това не иска повече гадост. Майната гадост. Ок сам си вземе храна. Ок хване птиченце. Ок сега те хване. Ок намери нещо по-близо до земя. Храна! Ей! Я слизай от сопа. Какво стана? Какво стана с... Голям бубулечка. Воняща бубулечка. Така се събира храна. Какво от това? То било Ок. Ок голямо бебе дори не хвана бубулечка.
Гадост стана много съблазнително. Ок не иска гадост. Ок няма получи гадост, докато не се извини. Ок няма каже извинявай, по-добре яде кал, отколкото каже извинявай. Ок по-добре яде камъни, отколкото се извини. Ок по-добре яде скапана риба, отколкото каже извинявай. Ок по-добре яде риба. Ок предпочита яде риба. Ок пак няма се извини. Освен това, трудно се говори под вода. Ок иска рибки, рибки във вода. Ок мрази вода, но обича рибки. Но когато Ок влезе във вода, Ок потъне. Но камък не потъне. Ок седне на камък тогава и не потъне. Ок не потъне. Ок потъне. Хвани вън! Хвани вън! Сега готов, Ок, извини се. Само през труп на Ок. Добре. Вън плува, вън не потъва. Ок потъва. Пак потъва. Вън плува и Ок не потъва. Фил, помогни на Ок с плаването, че иначе никога няма да се нахрани. Добре, сега ще му обясня какво да прави. Слушай, Ок, май все още не си разбрал пълния смисъл на плавателността, а това е способността на нещо да се задържи на повърхността на водата. Водата избутва някои предмети на повърхността. Това е плавателност. Махай се! Опитвах се да ти помогна. Май само пираните ще се нахранят днес. Ок вече много гладен. Трябва бързо хване рибки. Давай пън. Готов ли Ок да се извини вече? Ок няма се извини. Никога, никога, никога. Ок се движи. Ок се движи. Ок много бързо обикаля в кръг. Ок поправи. Добре го поправи Ок. Ок вече не се движи в кръг, но май се движа прекалено бързо. Помощ, помощ! Голямо бебе направи голяма беля. Помощ, помощ! Не разбирам. Нанди никога не е пропускала да ни приготви обяд. Може би това нова гадост е изненада на Нанди. Да, изненадата е, че няма гадост, нито Нанди. Боб мисли нещо се е случило. Нанди обеща сготви гадост ала червей днес. Никога не би пропуснала това. Какво ли може да се е случило? Помощ! Хванахте! Аз хванахте, не се тревожи. Дръж, не ме пускай! Добре. Нанди отиде надясно, Пън отиде надясно. Ляво. Дясно, друго дясно. Спри, спри, спри. Нанди не може спре, Нанди само завива. Ще мрем. Ок спасен.
Ок, не чак толкова спасен. Не знам за Ок, но съм сигурен, че поне Нанди е била тук днес. Тя не оставя никой да стане от масата гладен. Виж, някой е влязъл във водата и повече не е излязъл. Странно. Може би въпросният човек е бил отнесен от огромни гадостни пеликани. Възможно е, но гадостта е непокътната. Или може би са се самозапалили. Пака, престани! Сетих се, сигурно ги е пипнало някое тъпо странно същество, което ужасно вони и грухти. Гог ги открил, Гог ги открил. Аз само предполагах, че е така. Открил си Ок и Нанди. След като се разделихме да търсим, Гог открил Боб. А дори не знаеше, че Боб липсва. Не само това липсва. Трябва да са някъде наоколо Пака. Трябва да ги открием. Имаме отличен отряд следотърсачи за тази работа. Свърши ми бензина. Успокой се, мила госпожице, те надушват страха почти толкова добре, колкото надушват и сочни млади учени. Никога няма да им се дам жива. Познавам, може би е време да помислим и за друг начин да ти измъкнем. Разбира се, плавателността. Много беше год. Къде е Майк? Измъкни ни от тук. Започнахме да потъваме. Знаете ли, че и вие, като всички корабокрушенци, имате нужда от по-добра плавателност и по-голяма скорост? Няма гадост за Ок, докато не се извини. Ок няма се извини. Татко Ок също не се извинил. Дядо Ок не се извинил. Прадядо Ок не се извинил, защото не може говори. Никой от цяло семейство Ок не се извинил. Тогава никой от цяло семейство на Ок няма яде. Чуйте всички, отиваме да открием Ок и Нанди. Чакай, не смяташ ли, че пънът не ще ни издържи всички? Сега ли ми го казваш? Когато нещо плава, той избутва водата от пътя си. Трябва ви по-голяма водоизместимост, която да отговаря на тежестта. Завършете само още един пън до този, това ще повиши плавателната способност на сала ви и той ще издържа по-голяма тежест. Добре, Боб, скачай! Още един пън ли? Знаех си. Хайде, Пака, качвай се. Крон, не мисля, че Сал от 4 пъна ще издържи на тежестта ми. В никакъв случай няма да добавяме повече пънове. Ако го направим, краката ми няма да могат да стигат двата края на сала. Боб каза, прибавите още един пън, после кажете последно желание. Добре. Тогава предлагам вместо да слагаме още пънове, да започнем да изграждаме стени и като се качам, няма да потънем. Както кажеш, Пака, само побързай! Това се нарича платно. Като се завърти така, че да хване вятъра, то задвижва сала. Защо не оставиш Боб помогне? Той добре прави вятъра. Ура! Тръгнахме! Много добре се движим, Пака. Извинявай, че те притеснявам, но как се управлява това чудо? Да се управлява ли? Руля. Знаех си, че съм пропуснала нещо. Значи няма как да го управляваме? Не, за съжаление. Добре. Добре, че съм най-добрият спасител сред мамутската
умреш. Божичко! За малко ни се размина. Нанди! Ок, открихме ви! Сега ще ви спасим! Не ми трябва ме спасявате, искам си тръгна. Кога ще си ходим? Не знам, Ок. На този остров няма достатъчно големи дървета, за да си направим сал. А пак е единственият добър пловец сред нас. Така че ще си останем тук за доста дълго време. Кой иска гадост? Искаш ли малко, Ок? Ок няма яде гадост, докато не се извини. Защо всички гледат Ок? Ок няма пък се извини. Ок няма яде цял ден гадост. Сигурно умира от глад. Ок не се извини, той си виновен. Съгласен съм, Нанди, но трябва ли да умре от глад за това? Нанди не погледнала така на нещата. Ужас! Ок никога няма се извини, но много гладен. Ок! Ок не направил нищо. Може Нанди говори с Ок? Нанди не иска Ок умре. Нанди съжалява, че кара Ок страда като куче. Нанди вече се е извинила. Сега ред на Ок. Какво казал? Казах, сега ред на Ок, каже извинявай. Къде е извинение на Ок? Камък не плава, гадост плава. Ако това е извинение, то нищо не струва. Спрете! Няма ядете сал. Дай. Чувала съм, че има духовно разстройство, причинено от гладуване, но не предполагах, че някога ще го видя. Страшничко си. Как си, Ок? Може би трябва да хапнеш нещо. Няма яде, гадост плава. Това е, той вече няма оправяне. Напротив, той е прав. Гадостта наистина плава. Точно това каза Ок. Това е необичайно приложение на веществото, но може и да се получи. А? Май състоянието на Ок е заразно. Още ли не можеш да разбереш, Кро? То не е идеалният плавателен материал, но ако го смесим с въжета и пръчки, ще можем да построим друга лодка и то от гадост. Гадостта плава. Хайде тогава! Това значи ли сме спасени? Тази лодка от гадост ще бъде страхотна, Ок. Много вкусна. Даде идея за нова рецепта за вечеря. Само ни трябва голямо платно и сме готови. Няма проблем. Ще използваме Боб. Винаги използваме Боб. Съжалявам, Гок, но мисля, че Боб няма да ни свърши работа този път. Прекалено малък е. Нанди има идея. Тя хем става, хем изглежда добра. Какво това чудо? Това е кормилен лост, който е прикачен към руля. С него управлявам лодката. Ок използва Нанди за това. Ок, не страх. Ние просто ще мрем. Стига глупости, Ок. Тази лодка е изградена върху доказани научни и инженерни принципи. Освен това съм страхотен моряк. Дръжте се! Нали ви казах, че съм страхотен моряк? Поздравление, Ок! Лодката ти от гадост е наистина много издръжлива. Дано да издържи на водопади. Ок му се струва, че... Ще умре. И тъй като ще мрем, искал
Искал се извини. Ок много харесва гадостта на Нанди понякога. Ок, толкова мил. Нанди направи голяма тенджера черна гадост веднага, щом се приберем. Даде на Ок двойна порция. Олеле! Помощ, помощ! Момент, приятели. Не можем да чакаме толкова дълго. Пица, папагал, пиано, пирандело. Назад, назад, къш! Фил, А, ето го. Пирани. Знаех си. Единственото, което трябва да направите е нищо. Моля? моля, Вие не знаехте ли, че пираната е сладководна риба? Бях забравила за това. Благодаря ти, Фил. Няма защо. Аз ще отворя. Я, още един колет. Не. Не. Не се шашкайте толкова, това е само новата ми машинка за махане на ушна кал и автоматично чесане помага ми да стигам до трудните места. Гледахте Бягство от острова на гадостта.